Продължаваме в предаването с нови модели за колаборация, за сътрудничество между играчите в бизнеса, базирани на иновационната технология блокчейн, която разтърси света на криптовалутите, обаче си навлиза в света на бизнес изключително бързо. Нашите гости в предаването: Тодор Колев, председател на Comrade Cooperative, Иван Василев, член на управителния съвет също на Comrade Cooperative. Добре дошли в предаването, момчета. Здравейте. Изключително интересно нещо. Първо кажете какъв е този нов модел, който вие разработвате, за да можем след това да обясним и какво е блокчейн и защо е толкова важно, че днес си го говорим. Добре. Самата Comrade Cooperative представлява дигитална автономна организация. Открихме, че е най-добрата правна форма, която, използвайки тенденциите от последно време, където хората искат да самоорганизират и да създават децентрализирани автономни организации, това се оказа най-добрата правна форма. Основахме този кооператив през декември миналата година в България. Идеята е да работим заедно, убедени от обща цел, и да разработваме продукти, които да са стартиращи компании, които да прерастват в успешен бизнес след това. Начинът на организация, разработваме в момента електронна система за електронно управление, която ще бъде базирана изцяло на блокчейн, която ще ни позволи тази колаборация да работим заедно и след това да разпределяме... Тоест не само фирми, да разбирам, всякакви организации. Да, така го формулирахте. Да. Всъщност ние сме мислили за случаи, който може да управляваме фирма по този начин, може да управляваме кооператив по този начин, а може да управляваме и бюджет в община по този начин. Да. Дайте малко повече за начина обаче. Първо хората си казват какво е това блокчейн, че чак и бюджет ще управляват, пък ще се свържат всичките там организации. Тук някакви схеми ще източат всички пари. Да. Аз ще го обясня така просто. В блокчейн имаме способността да изпълняваме някакви програми автономно. Т.е. без някой конкретно човек да ги контролира, тези програми просто да съществуват. И това, което може да се направи по тази логика, е примерно едно умно портмоне. Портмоне, в което ние можем да сложим парите и те да излязат оттам само по определени правила. И ако продължим тази идея още малко, то това портмоне може да стане на една игра. Една игра като примерно играта Монополи или Катан, които се играят такива бордови игри. И идеята е следната. Вкарваме парите в играта, играеме играта по нейните правила, колаборираме, правим там каквото се прави и в резултат играта ни възнаграждава. Това е в общи линии идеята. Това, когато става въпрос за публичен ресурс, е интересно. Да, идеята е, че когато става въпрос за община, примерно проблема би могъл да е следния. Има определен бюджет, който общината иска да похарчи за доброто на общината, но не е ясно точно къде да отидат парите. Затова може да се разиграе система с токени. Въпреки че принципно има бюджет и се знае в началото къде трябва да отидат, но стават промени в движение често. Тук става въпрос за експериментален модел. Не е ясно дали това ще работи. За него какво се разиграва? Общината конкретно ми е много интересно. Аз може малко по-отзад да почна. Всъщност, нашата система решава три проблема. Първият проблем е peer-to-peer rewards между хората, т.е. награди между хората, които участват в дадена система, решава проблема за алокиране на бюджети в дадена система и проблема за разпределение на печалби в дадена система. Очевидно, когато става въпрос за община, само средния проблем решаваме и принципът е такъв. Всеки участник в системата получава определено количество жетони в началото на месеца. Под формата дори да го кажем на универсален базов доход. Но не доход, който той може да използва сам за себе си, а може да разпределя по бюджети или по хора, които той колаборира с тях. Един вид, само извинявай, ще прекъсвам, той може да гласува с тези жетони къде да отидат парите. На практика, да. Това е гениално. Това е много хубаво, защото това е форма на пряка демокрация, без постоянно скъпата форма да ходи да се прави референдум за всяко нещо, градинката. Как ви хрумна тази идея първо? Кога се събрахте, какъв е вашия бекграунд, за да може да го правите? Към Иван също ми е много интересно. Моят лично бекграунд, аз преди да запаля по тази идея, която първоначално дойде от Тодор, аз работих в администрацията на президента, където се занимавах с изготвянето на анализи и в различни области. Една от тях беше и технологиите. И всъщност там видях, че и в публичния ресурс има необходимост за решаване на такива проблеми, има възможност за решаване на такива проблеми, които реално технологиите, които днес познаваме, могат да ги решат. И идеята на Тодор за създаването на такава автономна система, в която да се взимат по демократичен начин решенията и която да бъде базирана на блокчейн, е нещо, което не запали да се включва в този проект и да продължаваме развитието му. Но може би Тодор може да разкаже повече откъде е дошла пък самата първоначална идея за създаване на такъв... Чисто предприемаческия старт. Точно. Да.
Аз създадах една друга компания преди това, Обекто, преди точно 10 години горе-долу, 2008 я създадах, когато беше, нали, започна голямата рецесия. Като нали, нещата са свързани, защото тогава аз осъзнах, че има нещо счупено в света. Нали, аз тогава си работех в една компания и се чувствах като едно заменимо колело в тази компания. Исках да създам организация, в която по някакъв начин хората да са по-важни от печалбите за собствениците, а просто да работиме заедно. Създадах Обекто преди 10 години и още от самото начало започнах да експериментирам с най-различни модели. Компанията винаги е била отворена, винаги всички са знаели какви пари влизат в компанията, какви са нивата на заплатите. Експериментирахме с няколко бонус системи и естествената еволюция на тези бонус системи, плюс когато 2014 започна да се говори за Ethereum, си казах, ето това е начинът, по който може да решим всичките проблеми, да създадем тази автономна игра. И така няколко години по-късно се може появи... да дадем пример? Примерно ние с Кузман имаме компания. По какъв начин може да ни интегрирате в системата? По какъв начин вие може да подкрепите подобряване на нашето функциониране? Да. Основната идея е, че хората, аз ги разглеждам като интелигентни агенти, които оптимизират определена функция. И идеята е, че нашите моделите, които съществуват в една компания за възнаграждаване на хората, на практика не ги насочват към правилните неща. Нали, ние, когато говорим за компания и за човек на заплата, за мен заплатата е една форма на социализъм. Защото ти отиваш на работа, знаеш, че заплатата ти е до голяма степен гарантирана и не се очаква нищо друго от теб, освен да отиваш на работа. На практика и да покриваш едни минимални критерии. Тоест всичко относно минималните критерии. А това, което прави нашата система, просто свързва целите на бизнеса с целите на конкретния човек вътре. И ги свързва по този начин има и по-ясно виждане той какво прави, той има стимул да прави повече, защото се вижда. Точно така. Добре, много интересно. Бяхме си коментирали преди предаването, че екосистема за обучение на изкуствен интелект също. Разкажете малко повече за това. Това е един от другите наши проекти, които развиваме и особено приоритетно през тази година. Това представлява система, която позволява самообучанието на изкуствен интелект на дистрибутирани компютри и изчислителна мощност. Идеята е да използваме вече зараждащата се и така развита мрежа около добиването на криптовалути и да заменим модела с добиване и да го превърнем да използваме изчислителната мощност за трениране и самообучаване на изкуствен интелект. Защото се доказва през миналата година в няколко пейпера на Google, в които те доказват, че машините реално създават по-добър изкуствен интелект от хората в момента. И е въпрос на изчислителна мощност, колко по-добър изкуствен интелект ще бъде създаден. Колко по-добре ще се обучи. Фактически. Мощността я има, натрупане покрай цялата тая истерия. И вие искате да използвате. Да, създаваме модел, тъй като най-вероятно тази година ще се премине към друг алгоритъм в криптовалутата Ethereum, който няма да се налага най-вероятно миниране. Вие работите тези койни, които се разпределят и помагат за бюджетирането на дали компания, дали община, е през Ethereum. Да, използваме в момента прототип за тази мрежа. Имаме планове да използваме други по-модерни мрежи в бъдеще, но за сега използваме тази. Какво предстои от тук насетне, защото сме действително на финалната права. За съжаление, скъдно времето, вие сте адски интересни и говорите за някакви неща, които вероятно на част от зрителите ни звучи много в бъдещето. Това обаче идва с висока скорост. Плановете от тук насетне на вашия екип? Да, на плана за тази година конкретно е да разработим нашата система за електронно управление и системата за самообучение на изкуствен интелект. За следващата година, които може би проект ще стартираме още тази, но фокусът ще бъде може би през следващата, е да разработим система, която ще позволи на хората, които търсят инженери или специалисти за разработване на техния проект, да го намерят, Marketplace, базирана Stamat е кодовото име в момента, което Софтуер Team Автомат. Да. Добре, другия проект, който има идея да стартираме е в сферата на обучението, който в работното му име е Норма, целящ да развие уменията на всеки човек според неговите интереси и да го преведе през пътя от това в началото да има любопитство, това да има вече изградено знание и компетенции в дадена област, фокусирани в STEM. Миналата седмица, между другото, тук в предаването бе заместник министър на икономиката господин Борисов, който сподели, че ще има доста сериозен ресурс, който ще може да подкрепи стартиращи компании. С него се разбрахме след предаването да дойде специално да
влезе в детайл, но от гледна точка на финансирането, от гледна точка на вашите изключително интересни и прогресивни идеи, по какъв начин чисто като бизнес, защото Bloomberg е бизнес телевизия, вие развивате своят личен бизнес, финансиране, организиране на дейността. Много интересно за такива млади хора. И добавка към Влади, колко човека сте като екип. Да. Много интересно, защото да знаем какво стои за всички тези проекти. Ами, кооператива го основахме 16 човека. Но честно казвам, хората, които дори още в самото начало гравитираха около кооператива, са по-скоро към 25. Просто технически се събрахме 16 в момента на основаването. Иначе постоянно имаме интерес от хора, които се свързват с нас. Буквално почти всеки ден някой се свързва с нас и изразява желание да се включи и да помогне. Аз това, което виждам тук е, че това се оказва една така доста интересна идея, която привлича различни хора към нея, включително инвеститори. В момента имаме вече доста напреднали разговори почти пред подписване с инвеститори, които да инвестират в нея. Това си е бизнес, въпреки че е кооператив, на практика това си е бизнес, доходоносен, който носи възвръщаемост на инвеститорите. Само за да допълня нещо от страна на инвестицията, и отново там имаме малко по-иновативен подход, който е чрез дългово с заем, инвестиция чрез заем. Не традиционната инвестиция чрез взимане, примерно, на equity в компанията, а с даване на заем, който след определени години се изплаща. Тоест, отидете при инвеститори, му казвам, дай ни под формата на заем участие при нас, ние ще го върнем. Да, но разбира се, може ли да се конвертира в капитал в някакъв смисъл? Идеята е, че кооператива няма капитал, по структура той няма капитал, но това, което е, че заема има възвръщаемост, която е 8 по, нали? Която се прави вътре с тези токени, малко е по-сложно за обяснение, но говорим за 8 по възвръщаемост. Но щом има желание от инвеститори, значи схемата е ясна. Да. Супер. Ами да пожеламе успехи. Със сигурност сте добре дошли в предаването примерно след 6 месеца, за да видим как динамиката се развива, защото често ние сме, хайде да се похвалим и ние, често сме правили предавания с подобни млади хора, които след примерно 3-4 години са изключително известни вече и така с разработен бизнес и пускаме такива предавания. Кога каниш гостите, кажи да стане ясно? 6 месеца. 6 месеца. Добре, ето обещано, да видим. Благодарим много. Благодаря Колев, Иван Василев, наши гости в предаването. Супер.